Здравейте, момичета! Реших да ви покажа какво има в февруарската кутия на Pinks. Ето това между другото е доста постна, така да кажа, в сравнение с предишните кутии, които получавахме. Само да си намеря, разкрития продукт. Липглоса на Буржуа 3D ефект, блясък за усти, пълноразмерен продукт 5,7, като цената му е 15,99. На мен ми се е паднало оранжевия тон. Просто много нещо не ми харесва. Не знам. Пробвал го няколко пъти. Не ми харесва, честно казано. 15,99 не бих се го купила никога. Не ми харесва. Но пък на други може да им харесва. Друг пълноразмерен продукт е ето този лосьон за тяло, който е на Страни Шеф. Лосьон за тяло 250 мл. Цената от 7 лева, а на мен ми се е паднало с роза. Просто най-омразния ми мирис. Погледнете колко възможности има, а на мен да ми се падне с роза. Точно това, което не обичам. Натурална козметика, храна за кожата с апетитни растителни плодови съставки, витамин А, Е и богатство от масла от бадем, маслина, сусам, жужоба, кокос, какао, шея и шипка. Толкова много възможности, а на мен да ми се падне това, което аз не харесвам, роза. Просто ароматът ми, аз го пробвах няколко пъти, ароматът му е типична българска роза, който на мен въобще не ми харесва, ама въобще. Но пък за щастие не остава на миризмата толкова дълго върху кожата. Иначе като ефект ползвах го 2-3 пъти. Върши се работата, но не е супер идеален продукт просто. Следващото е, само да намеря, наема сам, ето този крем ден и нощ, Вино Голд, който е 5 мл, но това шишенце няма нито съдържание, нито нищо, просто не знам за къде да го ползвам, т.е. за лице, но някак си не ми се ще да го ползвам, не знам защо. Просто няма нито съдържание, нито нищо. Оригинален размер от 100 мл, който стои 3,88. Това може да го мажа за ръцете и така да отиде. На Biotrade са ни пратили ето този Acne Out Oxylage, измиващ гел за проблемна кожа, 10 мл. Като оригинален размер от 220 мл, 13,40. Ще го пробвам. Идеален за пътувания, 10 мл. Другото, което са ни пратили е ето този измиващ гел крем на La Roche-Posay. И той е в размер от 15 мл. Който е идеален за проба. Липикар Сендет. Мисля, че ще ми хареса. Ще го пробвам. И другите са мострички. Един шампуан. Биошампуан. Бионатурален шампуан. За нормална коса. 12 мл. Като оригинален размер е 400 мл. Стоят 9,70. За нормална коса. Ето това представлява. Нямам търпение да го ползвам, тъй като аз в последно време се захласнах на тези био и натурални шампуани за коса. Мисля, че ще ми хареса. Като, ето тук сега чета, общо 98% от съставките са от натурален произход, а 10% са от екологично производство. От един път едва ли нещо ще разбера. 12, аз имам дълга коса.
но пък ще го пробвам. Другото, което са ни пратили, това го имаше в зелената кутия на Pinks. Altea Organics, гел за почистване на лице с розово масло, 3 мл. Не съм го ползвала още. Сега станаха 2. Може да добия представа и ако ми хареса да си го купя в реален размер. И ето тук някаква мостричка на Glamour Lovely Eau de Parfum на Буржуа. И това е, момичета. Просто сравнение с предните кутии. Тук е малко по-сличко. Това е всичко. Надявам се да ви е харесало. Чао, чао!